Здравейте хора, ето и мисията, трябва да закачим този джип. И сега трябва да го закараме там, тая дето ни показва, в едно гаражче. Обаче не ви показах нали още от началото на мисията. От началото на мисията трябва да идем там пред къщата ни, както винаги тя където седи. С тая Таня. После с нея трябва да идем до този гараж, сега че върна колата и оттам взимаме този камион, с който тегнем сега колата. С този камион идваме тук при колата и сега го включих, вие видяхте, взехме я и сега трябва да идем оттам, къде сме взели камион, да и го остава. Оставяме камиона и колата и всичко свършва. Мамо, камион как ги бута. Моля, абонирайте се, нали, след видеотата, за да мога да направя едно видео, в което, разбира се, който ме пише на коментарите някакво предизвикателство да го изпълня, но вие трябва първо да се абонирате, за да направя поне 10 абоната. Също така се абонирайте и към Мичабел, той ми е приятел. Ние играхме с него един влог. Играхме на джаги, футболни джаги. Не знам как, там този път по късмет ме победи. Аз съм го бил 27 пъти, а той ме е бил само 3 пъти. И да, ето, оставихме изтрошената бричка. Това беше мисията. Богатито не е в гаража, както знаете. И сега тук мисля какво да направя, да направим няколко дрифта. Вижте, ще обърнем. И от тук... Ще се правя малко на дрифтьор, макар че аз изобщо не мога да дрифта. Изгледа някаква червена точка. Да го гона ли, да ни го гона ли, не знам. Ще видим, ще решим. Айде, тръгнах по него, но мисля да ни го гона, че... И хванахме го. Фък, той е откранал само някаква си колела. Мисля да не го връщам, защото не се занимава за едно колело. И ще се правя на дрифтьор. Аз къде влезнах и аз колко съм смутен. Тук изобщо ли има ли изход? Или само там където влезнах мога да излезна? Ето един изход намерих.
Не мислех, че ще се чупат тези огради, ама... Преди съм пробвал, не се чупили, а сега се щупиха. Какво се случва, не знам. Нали, колата на какво заприлича. Да видим Майкъл какво прави, интересно ми е. И мисля само да видим Майкъл какво прави и това ще е краят на този клип. В къщата си е.